Здравейте с новините по света и у нас. Днес започва тестването на контактните ученици на преподавателите от столичното 55-то средно училище. Само ден след началото на учебната година стана ясно, че 8 учители от 55-то училище Петко Каравелов са дали положителни проби за COVID-19. Резултатите са излезли късно вечерта на 15 септември. Вчера преподавателите не са били на работа, за момента родителите няма да се тестват. Това ще се случи само при положителна проба на даден ученик. Училището остава отворено, но при строго спазване на мерките. Три паралелки остават на електронно обучение. А в Русенската математическа гимназия, където 11-класник даде положителен тест за коронавирус, днес целият клас започва онлайн обучение. За БНТ директорът на учебното заведение каза, че едно момиче от 9-ти клас и двама от 12-ти също са поставени под 14-дневна карантина. Те са били контактни на заразеното момче. Все още не са им направени тестове. Продължаваме по присъствения обичаен начин. Естествено, обърнато е отново внимание на родителите също да говорят на своите деца, все пак да се спазват най-елементарните хигиенни условия и изисквания, които те трябва да полагат. Искам да се обърна към родителите. При най-малкия симптом за коронавирус, нека първо да проверят това със сигурност и тогава да пратят ученика в училище. Последните данни за разпространение на коронавируса показват 174 положителни проби за последните 24 часа. Направените тестове са 4835. От началото на епидемията заразените у нас са 18390. В болница са настанени 744 пациенти. Излекуваните са с 184 повече за денонощието. Още 3 души изгубиха битката с болестта. А от Световната здравна организация предупреждават, че вирусът се разпространява с рекордна скорост. В северното полукълбо, където вече е по-хладно, се наблюдава тенденция за по-бързи темпове на заразяване. Малко преди началото и на грипния сезон от СЗО препоръчват хората да се ваксинират. Скок в броя на новите случаи има както в Съединените щати, така и във Франция, Испания, Украина и Черна гора. Унгария и Чехия обявиха, че въвеждат нови мерки срещу заразата, а Гърция удължи и срока на мерките си до 30 септември. Българите, които планират пътуване до южната ни съседка, ще трябва да представят отрицателен PCR-тест най-рано до края на този месец. Над 500 000 души са без ток, след като през изминалото денонощие тропическата буря Сали достигна американското крайбрежие. Най-тежко засегнати са Алабама и Флорида, където само за 4 часа е паднало количество на валежите, равно на това за 4 месеца. Силата на ветровете достига до 170 км в час, а поради бавното движение на самата буря се е стигнало до сериозни материални щети и наводнения. Сали вече взе и жертва. Един човек е загинал, а друг е в неизвестност в Ориндж Бич, щат Алабама. Разрушени са къщи, има срутен мост, затворени са пътища, а хиляди хора са евакуирани. У нас 70-я ден на антиправителствените протести в столицата вчера започна от рано сутринта. Представители на майките от системата Ни убива и други протестиращи влязоха в сградата на Народното събрание, за да подадат декларация, но отказаха да напуснат парламента след това. 8 часа по-късно и след ожесточени дебати заради случващото се в пленарната зала, протестиращите бяха изведени принудително от Националната служба за охрана. В този час протестът беше пред входа на парламента, който беше обграден с полицейски кордон. Афектирани от случващото се, недоволните от властта за пореден път обстрелваха сградата и служителите на службите с яйца. Протестът снощи завърши с мирно шествие по жълтите павета. Днес депутатите продължават с гледането на промените в изборния закон. След 6-часово заседание и бурни дебати вчера, народните представители решиха на следващите избори да се гласува и машинно, и с хартиени бюлетини. Те отхвърлиха предложението на ВМРО за отпадане на поредните номера.
На 17 септември църквата почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и майка им София. Днес е и денят на София. Честит празник на всички от екипа ни. А още проверена и актуална информация не забравяйте, че ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с утрешния блок след секунди и синоптичната прогноза с Павлета Терзийска.